Абе, топка. Кафиджи, ракиджи. Добър ден. Шегаджи. Я вижте какво хубаво. Мухабичи, кафиджи, ракиджи. Там, да, абсолютно. Имаме си един много специален гост. Я намерих на чаршията. Знам, че пее много хубаво и дойде специално да ви поздрави. Значи всички идват тук, всеки намерил нещо. Как се казваш, моето момиче? Анелия. Анелия от Берковица, но живее в София, затова ще ни изпее една хубава севернашка песен. Сестра ми се казва Анелия. Ми много поздрави прати. И разбира се, за най-специалният ни гост. За вас специално студин. А какво ще изпееш, Девойко? Седенка се кладеше от Северо-Западна България. Забелязали как ни загледа, ами като казаха за ергените, за ергените, като каза. Еха, не, всичките са за тебе, всичките. То така са почва, първо бомбон, после хонорар. Такова мъжко царство сте си направили тук, че не е честно. Що да, жена, кога ми кажа, абе, тук няма ли да има 2-3 адреналинки в нас, така бе? В кръчмата жена ни трябва да стъпя. Шефа не дава, че трябва хонорар да плаща на адреналинките после. Аз между другото започвам сериозно да уча Моцарт. Да, дочух нещо. Хайде, чао от нас. Чао, приятно хапване на бомбонки.